YouTube, аз съм Brian17, а това е Ворски. Това е втория клип на двойно оцеляване в RealCraft. Кажи нещо, Ворски. Какво искаш да кажа? Да виж сега, той е написан много тъпа книга. Ще прочети я. Ти си тъп. Много е прост. Сега, знаете ли какво ще направя? Не, нямам спомнер на зомбита. В смисъл яйце. Сега, първият епизод аз бях с друг ник. Пишех се Том. Но аз съм джайлнат за 456 минути. Това не знам защо. Аз знам какво ще правим сега. Какво? Ще спълваме овци и ще ги бутаме в омата. Не, аре да играем, аре да правим нещо. Това е нашия удивителен холм. Мене много ме радва. Вижте как го е направил. Той е ранг супер юзър. Направи готска къща. И аз съм като печаля. Аз имам пай, защото съм пич. Аз почти имам рибата. Аз имам риба. Ама не ме радва. Тук някъде има... Да, но пая дава много яйца. Сърца дава. Кефи ли вън нашия удивителен холм? Аре да правим долен етаж. Мале. Не бе, не там бе. Ай сега се направи на креатив и... Долу като спи. Ай, тук ще оставам по щеката. Ох, майката. Ой, раз. Съм бил докато направя, сега съм младеж и нищо няма да кажа, защото трябва да ми псуваме. Да сме някои глупаци. Добре, значи после ще го кажа. Да, като спрем клипа, нали? Че кога иначе? Ай, долу да си направим честрум. Аз нищо не виждам, аз играм на F5. Я дай го тук. Ще го спра. Играй нормално. Не на F5. На F5 е по-хубаво. Мене не ме радва. Не знам колко станат клиповете, човек. Първият ни клип беше 2 минути. Аз даже си мислих, че повече, защото снимах половин час. Добре, както и да е. Няма да се повтори за зрителите. Всичко за тях. Ще има много зрители за мен. Какво е хората ми? Ми човек, първият ми клип нагледаха. Първият ни клип, аз дет съм го гледал и ти си го гледал още. Аз на мене не ми отчита, че аз съм го гледал. Аз съм го гледал един път само. Защото аз съм го качал. Ти си го гледал един път, то само един път ти отчита. Това. Как да е подал фото? Супер. От синя вълна. Тук, какво ще ви бъде? Значи не, какво кажеш? Майде, не, твърде е малко за често. Добре, ще го обърнем. В смисъл, това може да е... Служи грасбоксата, виж, това ще ни е фермата. Спалним... Не бе, ето. Виж до къде ще го обърнем. Къде? Опс. Сега. Имаме яйца на кон. Отивам на спална да спалвам кончета. Той ще тук пробваш дупка. Аз спалнах един кон в холма. От свирича. Кефи. Спърняк. Човек стига, после трябва да изрязвам типа. Колко много коне. И какво се прави в тъс?
сфера, бе. То не може да се отиде. Админа е толкова бързо. Админа е толкова прост, че гъба не иска да му... Ай сега да не казваме глупости. Че той админа, ако го чуе... Че ако Ще го чуем бана. чуе, ще има бан IP, човек. На тебе ще вземат ранка, мене ще има бан от IP. Ще чуеме баба. Какво да го направя тази стая? Стените я предвид. От друга си не От знам. жълта вълна. Не бе, виж, това ще не това. Правилно. Ти на мене да е покух. А е тук някакъв... Не скача се прави сина. Тия спална ли си? Яйца се казват. По нещо я не спал малко кон. Точно така. Тук си пише, ако се не знае. На 13 сърца го оставих или. Аз ям риба. Охо, пак да ме блока, намазах малко бокуци. Сега нещо, което направиш и да в където е ПВП зона, ще му хвърля работите и ще го килвам. Златните ябълки да ги хвърлям ли? Не. Ами ако са енчантнати, не ги хвърля. Не са енчантнати, ама май се ги държа у мен. Те дават само допълнителни сърца. Нищо друго. Нищо, и допълнителните сърца пак са нещо. Все са нещо, нали? Сега с човек на един удар, на два удара изнасям конец. Цапна и на това. Тук някакъв букук ще да пушне букета. Такива ще се тръгват да бият. Те са много добре. Те целият сървър те половината сървър са много добре. Никой не може да Другата се половина са бутове. Те човек, те админите влизат на гейм мод и почват да се бият. Не влизат на гейм. Се нещо ще направи, си взема легендарки. Тая стая е готова. Ничего го поем ти да няма. Магари. Аз ти убих коня. Какво да правя? Това да нареш като е. Аз с койник бях хванал много стак легендарки. Да. Не знам. За малко спокойно. Върнахме се, имах малко работа. Еми, готово, правих стаята. Има честове, точки, пъти маси, ендер чест. Когато се върнахме,
Окей, ето го това. Да, готино е. Ама се пушкам. Не знам. След сега и... Кой ден? Що ли направим стак легендарки? Какво ще направим? Айде. Моля? Какво ще направим? Айде. Ти човек, колко легендарки имаш, бе? Аз преди имах към 6 стака. Ама ме ограй. Един педерас да ме бил. Стига, човек, после трябва да изрязвам клипа. Не дей пасува. О, на мен изтича. Оф, ела да сложиш едно жълто килимче, че без да исках да го щупих. Ето сега ти го е дал. Не ми ги дропва. Ох, какво си тук? Ти много не мисли. Нали знаеш, че си ги поставил докато си на гейм мода. Знам. Но ти си тук, щом си го щупил. Защото без да исках и бяха две. Виж, аз съм тиква. Виж за тебе, бе. Това си. Натики. Къде са? Оф. Добре, ендер често ми работи. Сега ще пада точно в плежа. Сега ще скоча от така и ще пада точно в... не пада. Надо, добре. Ще се първи с ендер често. Мене много ме радва това, което би направил. Сега какво ще правим? О, не като случай. Не знам точно какво ще правим. Аре, аз ще правим мини евант на спална. Ще мятам... Дай аз ще ги мятам, че мога да тя. Аз ще мятам диаманти. Не бе, продай ги диаманти. Warpshop има ли? Има. Тогава да отивам да продавам диаманти. Да, я ще продам. Не, бяха да довършим екипа, че малко тъпо да продаваме диаманти пред хората. Аз ще ги продавам. Диамантени блокове. Къде са? Може ли да се продават диамантени блокове? Да, ма само дума блокове. Не, може диаманти. Чакай, Йоан. Не се помня. Къде са какви диамантени блокове? Диамантени блокове. Точно напред тръгни, като идиш. Тук това е диамант. Аз ще забогатея. Не ще си богат. Не, аз ще скочи. Хиляда няколко. Чакайте, че тук малко се бърка. Тук не продават ли enchant епалки? Не, продават не енчантници. Пиши, давам 2 стака диаманти за колкото искаш енчантници. За енчантници голдени епали.
ябълки. Дадах си всичките пари за ябълки. $1000 давах за ябълки. Аз имам получил. Да се пукнеш. Сега какво ще правим? Али да строим нещо. Аз това не мога, аз ще продам диаманти. Имам толкова много. Камон. Там направи голтингата на блокчета. Да направи. Искаш ли да си реснем една фермичка? Ферма ли ще ме караш да правя? После. Само трябва да си продам диамантите и ще направя. Да не ревеш. Сега след малко ще видиш колко пари ми ще напиша на всички. Всички ще го видят. Аз 7. Не му казвайте, че просто не се го чули от мен. Нали те? Да. Искам се. Спанах ти кончи, аз не. Ого, ще идваш. Виж тя, кончето ще го дотира. Кончи. Съм светкавица. Упсум. Аз имам кончи. Да. Ихо. Сега ще видиш, ще го убия. Ти не знаеш къде съм. Но спавам. На Лар Джайо 2 съм. И защо? Где да знам? Да са кефе там. С кончето ми. Не, супер, че ми казваш, сега ще дойдеш и го убия. Там ли си, бе? Не. Аз почваш да го. Защото не съм там. Да, бе. Не съм там, не друга съм. Обикарам с кончето. Имам още 3 стака и 15 диаманта. За продаване. А съм продавах поне 6. Аз си вкарах кончето в лавата. А, така. А после го изкарах. Той е умрял. Вярвай ми, не. Да, да. Бе, не, бе. Да, стои, но това. И какъв разнах цвета. Сега ще идем на спална и ще си бягам с конче. И имаме ли светло?
диамантна конска броня. О, седло. Сега пиша спал. Не напиша. Не спомня. Ще рискам едно място и ще го оградя. Имаш право на 3 реса. Аз имам един. Да, само той е на нашата. И той не с той Точно. Само малки кончета. Няма продам. Също не пише колко той има. Да, ама спално не ми дава да ги осветлая. Виж какво написа. Ебать, ти си букадо е. Колуга ме да точно. Але Никъде сме си направили къщата на Survival ли? Да, всъщност да. Ах, как не понече ме би. Аз не знам колко ми остава какво. Храня кончето. Сега къде си, бе? Бягам с диамантено конче. Другите да ма гонят. Потушиване. Ела да ме пазиш и ми убия кончето. О, ес, от някой взех компас. И те компасите за какво са ти? Ще се направим карта. Диамантен я идва, братче! Бягай, коньо! Гей, конче! Гей! Тогава съм компас, ще се запазя. Ще се върна компас. Ти на мене ле, Буку. Ти на мене ле, ти на мене ле. Бързо, тъпа! Боле, човек ще ме убият с 28 пая. Ти къде си? Умрях. Сега ще я дякон. Но ти нямаш. Не знам. И какво като няма? Сейчас спокойно, но какво? Който и е? Аз съм няма. Сега ще спомня конче, карай не го убивай, моля та. Нема да го убивам. Не му се порадваш на това. Утре го вече ще го вижме. Ще държи. Това е магара. Това не е кул. Ясно. Аре да яздим заедно. Чакай, аз имам сред.
че влязеш и този кон. О, тук има още един, който е бял. Да, той е мой. Аз знаеш колко такива кончета спавна. Аз това ще го убия. Как гори и мре. Къде е той конче? Аз яздя в момента. Но аз нямам кон, не искам. Аз имам флай. Съм по-бърз. Защото имаш флай, ако нямаш флай, надбягване на коне ще бия. Не, бутнал го флората. Един момент, това съм го един път случай. Не умря. Бутнал го флората. Къде си? Давай, иди, конче. Ама не можеш да ме настигнеш, ако не си с флая. Абе, Костенурко, ядеш който е стигнал. Да, защото аз си качвам планина, пък ти си летиш. А иначе ти си Костенурката. Напиша Home бе, дали се телепортирам с коня. Но тук има често. Старта. Нека си слава често. Радвам се. Кончето ми няма кръв. Скачай, конче. Ми дай му да яде нещо. Аз го яздил водата. Оф, имаш ли лъже? Не. Ще мога да го изкарам. Бутай го. Ако си играе купата му тя за лъже. Ти къде си заряза тъпия кон? Къде си заряза коня, бе? Що ти ли го взе? Не. Аз дори не знам се. Ама сега някой ще отиде точно като ти му правиш. Виж какво пише. Айде идем да го убием. Ако знаеш на каква височина съм. Ще се кача още нагоре, още. Това ако водата вляза. Ей, то спомни много мънне. Goldstone. Значи наблизо ще има къща. Да, и то готино. О, ти какво намери, бе? Дали ще умре коня ми, защото съм с диамант, защото е с диамантена броня в лавата. Ще умре. Сега ще го убия. Ай, няма съм безчувствен. Ще го нахраня. Храня, баче. Не знам, али да правим нещо. Сори, че този клип е малко скучен. Ми казвам какво ще Ми...
Думам да ви е харесало филма. Чакай да се направя на нормален избор. Не да я давам на... Аз докато науча да говоря. Надявам се да ви хареса, че е струма. Той го е правил. Сигурно ще ходим, сигурно ще направим още нещо. За следващия епизод ще е на 23-ти. Не, на 22 ще направим втори епизод. Дале трети епизод. И тъй може, ако искаш, там ще направим някаква томбола. Да кажем, който първия. Ще изберем някой. В сървъра, ако играете в RealCraft, аз сега ще изляза само да ви го покажа. Ето, прекъсвам връзката. Офаре, това е сървъра, ето го. Само, че не се вижда, това е без картинка. Малко ще поизчакаме, че не ме зарежда. Клипът е 25 минути. Там някъде. Не е изравним. Окей. Ето така запиши сървъра RealCraft-BG всеки ден евент от 8.2.00 от 8 часа и от 10 часа. Надявам се да... И това беше от нас. Надявам се да има много сабскрайбъри. Да кажем на 10 сабскрайбър ще измисля нещо. Човек ще даде, ако ти съгласен ли си да оставя скайповете? Какво? Съгласен ли си да оставя скайповете в описанието ни? Да. Окей, значи ще оставя скайповете. Това беше от мен. До